Bring in the master. The master.
Здравейте, геймери, добре дошли в днешния стрим, както бях обещал вчера май беше. Да, че ще подсъка малко Девилиан отново и определено днеска ще е последния ми шанс да играя играта, тъй като съм в тази бета от 22 до 26. Предполагам няма да имам достъп до играта след това. Но въпреки това ще се насладим днеска на играта. Преди да почна стрима, обиколих града, за да не си губя времето сега да го обикалям. Но все пак ще се отбия на места, които искам просто да ви покажа нещо. Тези, които са пропуснали видеото ми от целта, може спокойно да отидете на канала ми Drepchoz. Никъде го нямам като реклама в момента на екрана, но няма значение. Drepchoz в YouTube ще ме намерите. Не, имам го някъде в долу някъде в панела, дети. Как да е, там ще ме намерите и може да го изгледате, да видите самия Character Creation и първите няколко квеста, тъй като това е, може би, първия по-голям град. Минаваме през едно селце преди това и изпълняваме малко квести, колко да ни вкара в играта. За тези, които не знаят също така, Devilian е игра тип MMO Action RPG, нещо от сорта на Diablo, Torchlight, Dragon's Sank и каквото друго се сети от този тип игри. Особеното при тази игра е, че имате една демонична форма, която се води Devilian форма, той оттам идва името на играта. Това П не значи паркинг тук, това е за патрони. С други думи, ето го, патрон Exclusive Item, с други думи патрони са тези, които се купят патрон пак с реални пари, естествено аз не съм направил това. Но това е един от начините да се здобиете с бета ключ за играта. Другия вариант е просто да се запишете за бета и ако ви одобрят. Както в моя случай получих имейл от Razer Team, ако не се лъжа, оттам получих имейла директно с бета ключа и просто го редимнах. Това искам да ви покажа, че явно ще има летящи маунтове тук, но за съжаление има една подробност има, като говоря с това, пича ми иска 50 голд, аз разбира се няма толкова голд. Това исках да ви покажа, вижте какви яки дракони има, предполагам ще има и много други видове. Но този пак си е супер готин. Ето го тук. Това добиче. Както и да е, другите места по карта са тук различни шопове. Естествено нямам голд за нищо, така или иначе. Затова ще отида директно към квеста, тази единичка, да видим какво ще стане там и на къде ще ни отведе историята. Тъй като минах квеста за Devilian, нали, имам тази форма, но не мога да я използвам в града. Предполагам нещо ще се стаква и тогава, смисъл някакъв ресурс ще се стаква и тогава ще не мога да използвам ли. Идея си нямам. Или ще е на някакъв вид кулдаун, с времето ще го разучим, тъй като в видеото ми от целта успях да направя някакъв тренинг граунд, където предполагам нямаш някакви ограничения или нещо от сорта. Не знам, сега ще видим. Не чета квестите, не си губя времето да ги чета в случая. В принцип, иначе обичам да чета квести, за да вникна в историята, но в началото не започнах да ги чета, за може да направя видеото възможно най-кратко. Не че стана кратко, естествено направих някакви си 50 минути видео, но ще е далеч по-дълго, ако трейнер практика си нас прием да е този трейнер, бе. Ауторан? Добре. Ето го. Ще ни научи да летим! Така ли, ще е доста по-дълго от тези 50 минути, което беше другото. Fitting Reward, дано не научи да летим или да ни даде някакво там, дори да не е този грамадния дракон, някакъв дракон, но според мен може и да не е това, просто да летим с него до някъде си нещо като флайта в лола. Очевидно иначе не е перфектен пата, като му зададеш аутора, но все пак видях къде се намира. И нека горе, so you're Devilian, that everyone talk, blah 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 blah, we've got exactly what you need. Давай, какво имаш? Swift Strider. Accept the quest. Accept the quest. Devilian, growing as Devilian, speak with Bolton. Хей го е quest complete. Complete! И явно няма да имаме дракон в случая, Summon Mount. Се нещо, някакво подобие на коза, защото тук му беше но по-скоро мяза на някакво кенгуру. Добре. Имаме нов квест тук, speak with някой си Wimbrook някъде си.
Ще цъкна пак този ауторън да я видя къде е. Добре, е там някакъв телепорт. Да видим. Добре, движим се малко бързо. Може да скачаме с него. Яй! Това че буквално като овца, блей. Имаме корги. То коргито си бяга зад нас. Зад листа от газа му. Оп, не трябва да говоря стои, май. Кой трябва да говоря? Пико и Терика, Уиндърбрук, Вилъч, Алонг, да нещо си. Спренетън. Добре, да ще цъкна пак. Ауторън директно го съмъва това. Добре, трябва да се озовем. Къде е Аспере? Добре, тук сме. You're already here. Speak with Hellcat Windbrook. Аделайн Айланд. Добре, давай да мувним Аделайн Айланд и някъде на коста ще намерим, демек на брега ще намерим тази, с която трябва да говорим и да продължим квеста си. Нека да я потърсим. Къде? Ауторън? Добре, определено този ауторън помага, ето я, боже господи, тя е просто тук до мен. В предното видео толкова го храних този ауторън. Определено ми помага сега. Тук има някакъв друг квест според мен. Friend request, accept the friend request. Защо да не бъдем френдчета? Така, тук има някакъв друг квест, той е за изпълнение, complete. Нов квест. Квести да искате. Играта, квести да искате. Супер, сега може да си изкува нещо. A guide to salvaging. Няма да ковем, ще салваджваме. Какво може да салваджнем? Ама е то хубаво, да не е по-хубав този сайт. Не е по-хубав. И като набием салвач, трябва да даде някакъв ресурс. Супер, крафтинг ресурс. Браво, машина съм. Тук нещо друго, Quest Complete. Добре, ще вземем този Auto Reward и да продължим. Зеленото явно е main storyline, а другото е просто някакъв пълнеж. Естествено, като не ги чета идея си нямам за какво става на въпрос този storyline. И introduction видеото ни беше на инджи китайски, демек на японски, и там не разбрах какво се случва. Но ще го преживеем. Забравих как се бия. Прасита да ги няма. Ето е Дефилиан формата, но... Значи, за да използваме ми трябва Дефилиан Gorge, някакъв ресурс. Трябва да е това, който не го виждам никъде. Може би се трупа някъде си, но... Нямам тук някакъв хелп, добре, тук ми казва някакви прости за това и за телепортите. Нещо, което вече го свършихме. Нека продължим с квеста. Има някакъв гард, който продължаваме. Това е main story, според мен тази зелена точка, защото другите са никакви. Честно казано, няма много други. Трябва малко тия иглиници да използвам. Бях забрал как изглеждат даже. Оперейтинг, явно той е малко умрял според мен. Discover the fate of... Да, добре бе братле, виж се, чая да заставим, ето тук, точно тук. Значи, виж сега да погледнем, ти си сгръбскам това, обаче само трябва да се обърнеш и ще го видиш, че е умрял по дяволите. Това е тая логика на тия игри. Само трябва да се обърнеш, виж. Добре, този камък леко ти пречи, ще мръднеш от тая страна на факлата. Просто идваш ето тук. A deadly boss will appear in 2 seconds. Заеби този бос, пардон, извините. И само тук заставаш и го виждаш, ето го тук и разбираш, в смисъл, Кьоров трябва да го видиш. Страшна логика. Това е както Лола има мисии, където ти си седиш, нали, говориш с някакъв в даден град, даже не град, имаш и на... Не де ти булти бе, малко отгоре,
точно някакво такова селце, то не е селце, бе, то е едно кръгче, то е някакъв кемп, разбирате ли? И отсреща, смисъл, говоря с нея, той ми казва, говори с оня другия отсреща, ама срещу него, значи 2 крачки са. Право никаква логика няма тия игри понякога. Какво се прави? Такъв е живота. Те за кого ги бия пак и аз не знам, просто не знам какво трябва да направя. Recover the Lost Gems и Find Bennett. Добре, Бенет, дай да си вари неща, така да вари грозно с тая животинка. И лаве, нали тебе чакам, ще се не знае. Ето го тоя трежър, предполагам за него става на въпрос. Ти умираш, Direction, а ти ядеш резака. Страшно ги режи, просто нещо убийствено. И тук може, но тия ма надушиха. Ето ги вече са агресивни, значи от началото просто не са били агресивни, защото минавах покрай тях и изобщо не ме закачаха. Но ето че си започнаха и това да правят. Как нямаш рейч? Добре, бутам ми го това, ама ще го бутни малко по-късно. Трябва да намеря иначе Бенет. Къде е то Бенет? А, то е по-напред. Добре, не ми прекъсна каста. Нека да продължа. Бум! Мале, много ми напомня това на Triple Slash и Triple Sonic Slash на Гладиатора от Lineage. Чак ми се доиграва. Не съм го играл това нещо от... както бях ученик по дяволите. Стана фри и всичко се осра тогава. Няма готови, че мая тия Triple Slash и нататък. Те почнаха с там обединяване, някакви Awaken класове, някакви такива глупости. И се загуби всичко, целият смисъл на играта. Добре, това го унищожавам. Тук е някакъв ден, мисля, че и тях трябва да убия. Добре, в смисъл паяци. Руин Спайдър. Нека пак да бутнем и този корпс. Значи трябва да бия 5 паяка и... 3 такви се трупа, че даже и се появи до мене този. Чакай. О! Това не мога да разбера, мой ли? Мой е много странен. Странен, ама ги насра. Тук има още едно пая, че ми трябва. И ми свърши, не мога още да намеря къде по дяволите е този ресурс, който точа докато съм... Тая форма, къде е този ресурс? Нещо ми стана тук с стрима, защото единия край гледам стрима на лаптопа. Не че някой в стрима, но все пак. Може рано или късно някой да почнат хората да влизат. Въпросът е, че ми се бъгваше на видеото, преди ми се бъгваше като отворя инвентар или някакви такива му работи. Не знам сега бъгва ли се. Използвам. Няма значение, но... Не мога да намеря този ресурс. Да, бъгва се, много странно се бъгва на стрима. Това е като отворя пето смисъл Player Info. Няма значение, няма го отварям толкова на често. Просто нищо не мога да направя за него. Те са го направили нещо. Някакъв бъг много странен. Просто много странен бъг. Яй, дай! Този скил вече не ги убива от раз. О, тук се набутах малко тежко. Даже ще доджна. Как ще изчезнеш, ктите? То продължава да се мъва.
Дивилиан Гордж, къде той Дивилиан Гордж? Ти си ми е рейджа. Ми е експириенса. О, имам чувство, че трябва да го гугълна, няма стане те. Видел са бомбички. Той е човек! Нега тия с пушката Кена Нир, как се води? Голямо газенци явно. Ето, помогнах ти. Благодари ми, неблагодарнице. И директната посрещна с ножовите. Той беше страшно отиграем, просто... Не мога да намеря този ресурс. Където уха бях. Нещо да ми биде не съм пуснал. Видя тук някакви нови скилове ми дава, че имам. Мога да се апгрейдна този damage vs Champions Bosses плюс 10%, 10% chance to gain 5 rage on kills. И те го произговорих, че този бонус да взема not learned. От X смисъл, да може. Няма значение, код съм взел. Ще го приглътнем. И какво прави? Не видях. Няма значение. Изпих я. Може и да е отрова. И да продължим в търсене на този квест. Какво да го търся? Speak with Bolton на нещо си Дивилиан Лео. Как се качва този Дивилиан Лео? Къде е това? Не е толкова добро разяснението ми се струва. Така, тук. Defeat Slave. Ще ги дефитнем. Insufficient Rage. Те сме го взели. А това е Steel Mineral. Добре, трябва да върнем тия минерали. Това как ни го оцелих? 5 такива колички и 5 от тия, които и сега ги оправям. Ето, вече не ги убивам от раз. Нищо. Нормално е това. Пълно нормално. Ще му се не знае как тръгна да бяга. Добре, тия 5 ги оправих. 4 колички, още една писа. Тия змии по земята не мога ги трепя. Браво е, Корки, давай, бягай и да фърчат. Да фърчи листа от задника ти. Ама защо ги пускаш тия листа? Допреди малко ги пускаше. Ето ги, фърчат. Корги. Дефит Страм. Ще дефитнем Страм, само че... говнадей. Тук някъде. Тя, ако знаем колко ми е Дивилиана. И пак не може да се направи комбото. Пусна някакъв меч, май пусна. Първо ще е възнал от тука. Той чак се пръсна, братле! Така, само че... Да, някакви мечове пусна. Гледам, че мига нещичко. Дивилиан формата. Тук мога промоутна. Давай промоут. Видим какво става. Мога да промоутна още един път. Левел 3 Дивилиан. Изпълних и този квест. Това е чудесно. Дивилиан Amplifier. А това е... Дивилиан Score. Още не мога да разбера как се вземат. В смисъл, какво се пълни да мога да се... Те го търнах се. Нищо не се празни. Няма значение. Сега си яхна овцоподобието и... Директно към квеста да въря. Скок. Гонят, ама не мога да стигнат. Не мога да стигнете, бе. Къде сте ви, къде съм аз? Флит.
Ей, Speak with someone. Ще говорим с трупа. Добре, чудесно. Обичам да говоря с умрели хора. Просто е страхотно да говоря с умрели хора. Ето къде е тая. И бързо приключи матча. Тя трябва да събера 5 от нея. Не от нея, от моби като нея. Тя за какви падат е бързо. Дай ми шанс да я ударя. Като не съм аз хитнал и не идва при мен. Тук даже е някакъв бос майма. Can't use, ще юзваш, няма да я ходиш. Другото е да говоря с някой си. Даже директно натам отивам. Обърках бутоните. Овцата. Качи се де. Ето тук някакъв бос. Хайде! Нищо ли не направя, бе? Трябваше да прочета за тази форма. Има помпет тия стабилно. Къс ли ми взе дропа? Какъв то се тук? Cannot be used. Health Regent плюс 4. Те го цъкам той В. Защо продължавам да го цъкам? С пръстен е по-добър. Той даже има място за това. Ето ви този екран, който не мога да го видите. Някакви турби с нищо. Cannot be used. Яхва масовцо подобието и... Jump around. Jump around. Готово е. Тук просто направихме някакво кръгче. Да, направихме тези кръгче. Това тапак, дет не мога да погледни отзади си. И тук някакъв порт трябва да фаним и често казвам, тук ли тръгнах? Дали от тук тръгнах? Мисля, че тази зона изцяло я направих. Dungeon Portal. Не, тук е за Dungeon, супер. Dungeon Chief, find Comrade. Трябва ли ми Comrade? Дай с Comrade да сме. Може да съм мечна с някой. Ето идват хора, супер. Да пробваме и тази парти система, парти матчинг. Wait time 10 seconds, 11 seconds. Average wait time 2 minutes, пък чакам 16 секунди. Ще почакаме да видим какво ще стане. Още един само трябва. И там моля деца засвичахме и сега ако се появи, може да стане номер. 2 минути. Дай в група, моля, избери група. Група. Сега ще ти какво е сега? Какво да цъкна? За група ли да избера? Сингъл ли да вляза? Влезе сингъл. Куче. Добре, ще ги чакам тия 2 минути, ако не стане нищо до 2 минути и 20 директно се намъквам. Не. Ще му дам шанс. 2 минути и 30 ще му дам. A deadly boss appear somewhere. И чакам вече час. Бавен и това матчмейкинг. Все едно чакам на лоука DPS, а не като танк. Просто тия пълна. Тъпто и тук, че няма клас с щит, примерно. Имаме само берсеркъра, този, който го играе.
мейджа, който си е магиосник. Предполагам, ще има различни видове магии, смисъл Fire Call, защото е само един мейдж. Но пък има 3 подразделения, може да се развива в конкретно направление. Не знам. Моне е стел. То не е, че е стел, там нещо като рок, смисъл като тив, като крадец, като рог от лола, някакъв такъв. Имаме и Кенанира, който е рейндж клас. Но мисля, че това другия дете agility героя май можеше да стреля с нещо. Не съм много сигурен. И 2 минути и половина минаха. Чакам ли още е въпрос? Чакам ли още? 247, 248, 249, 250. Slap matchmaking, slap. Добре, няма го чакам, ще си вляза сам. Сам самичък ще си вляза. Той някакви пирамиди. Пирамиди, фараони. Окей, вътре сме и съм сам, защото никой не искаше ми се джойни, да ми се вържи на къла. Battle started. Стартва бе хора, стартва, каква ти е работа? Пум! Това скил е брутален. Хил ли беше, демидж ли беше? И естествено си така. Как ще ги мислиш тия? Ти не мога да фана, или демидж, или хил, или аз не знам. Може от и това, смисъл да пълни... Упс. Die, bitches! И дали ще ми направи толкова много? Аз мога го убия, бе. Про не го убивам. Упс. Логика, убий всичко друго, после убий това, което трябва. Powered by men. Те се появиха. Чакай, ти пичуй. Вземете големите. Те си не мрът, определено. Не просто не мрът. Има наакват. Упс. 13 лева, аз кой лева съм, че толкова ма посирка? Супер якия скил. Просто е убийствено як. Let's jump. Аз не ще да минавам през този огън. Явно на вас не ви е проблема, ама не бих го тествал. Да, сега ако бях и оцелил. Рън. Бра. Сега ги бъркам, той го цъкам съвсем по погрешка. Защо пръста ми постоянно на това В? Сетих се, от това Guild Wars с В са търкален, пък аз искам се търколя, пък не се търкава. Да, добре. Разбрах за кой реч. Психически отклонения и нищо друго. Упс. Къде да набия едно Q, бе? Какво са турмози? Имам 37 колби, за кой ги пазя? Като ми стиче бетата да ми ги подаря обратно. Not ready, да си ready. Упс. Той май изтеглите. Сега ще го източа малко и ще набия... Супер якия скил, брат. What the fuck? Някакви смотани брончики, абсолютно нищо не са пада. Ще изпия една колба. Come to papa. Добре, то си няма чуш, че не ми е малко посилен.
Само по 3 кръв има, нищо повече. Упс. Рън, една колбичка, бягай. Добре. То има фая много грозно. Добре, никъде не излиза, че ще би скил. Как да знам, че ще надъни скил? Я да рънна малко. Аз използвам този газарски скил. Упс, не ми се умира. Рън. Тъй, сега тук знам, че е този му скил. Другия. Давай, завъртай, ако ще въртиш. Бягай. Жуп. Добре. И тук вече умираш, братле. Съжалявам, много нямаш избор, просто трябва да умреш. 468. Той просто е нещо, което го вземам, не е нещо. Clear Stage. Бавно го клирнах. Dead Count. 3 звезди. Rank S. Каквото и да значи Rank S. Той малко наподобявам темата от Dragon Soul мисля, че точно дънжените са нещо от сорта. Имам право да отворя два айтема, малко колбичка ми дади и усещам тъп голд, естествено. 100 силвър. Браво. Завидно. Как ги надушвам. Unidentified item cannot be acquired. Типа какво е? Имам Today's Reward. Аз ще екшенжа, защото тези points няма ги съберат те или иначе. Няма ги съберат те или иначе, имам предвид, че утре ми изтича бетата. Magic Attack. За кой Magic? За кой ми Magic Attack, бе? Тъй, както е, нека излезем от този дънжен, да видим какво се случва по-нататък. Leave the dungeon! Пам. Все още не знам как да изпълня тази дивилен форма. Просто, what the fuck? Никаква информация в тази игра. Ето го екрана, който отново не виждате, както винаги. Тук не мога да промодна. Insufficient. Много съжалявам, просто не го виждате. Не знам защо те е направена играта. Не е от мене, това искам да кажа. Добре. Къде трябва да отида? Autorun. До града. Даже ще го оставя си ходи само. С ръце от джобове ще го гледам. Никакво разяснение за този дивилен форм. Просто... имам някакъв скил. Супер. Скил демидж, нещо си. Earthcracker. Стън, добре, дай да го изучим този стън. Нещо друго, нямам повече точки. 4 е добра цифра. На 4 да седи. То, що се запря? Сигурно е говорил. И аз не знам. Jump around. What's happening here? Трябва да се избере ли? Не бе. Има селека на айтем. Добре, трябва да се избере. Значи малко по-хубав. Weapon. Grants 3 attribute randomly when identified. Това е просто... Давай, Weapon ще си взема. За какво ми е някаква броня? Тън. Те чудесно, сега той може да го издигне. Сега ако ми ще кажа как се идентифицират. Enchant, Fuse, Identify! 25 силвър. Бе, всичко ли се плаща от тая игра? Дай го ли? Run Blades. Трябваше първо да идентифицирам и щях да... Това е по-доброто. Добре.
Да. Значи, penetration chance и attack speed ще ми намали, а пък ще ме развлечи physical critical chance и critical damage, което е по-добро. Директно го слагам. И ще се поразпродам малко. I've got everything you could ever need. То изчезва. Is that all? Well, come back soon. И The only град. things I ain't got are the things I ain't got. Не се пазари, бе. Не се пазари. Looking forward to seeing you again. Добре, optional quest complete. Още един quest complete. Давай да похарчим малко gold. Да, искам да го екипна. Те. Хайде да го продаваме това буклук. The only things I ain't got. The only thing I ain't got. Seeing you again. И... No guild. Да. Ето за какво всеки ме инвайтва. Заради ад 10 friends. Няма словак. Friend invite please. Outrun. Трябва тия тук горе. Добре, хайде да вървим натам нагоре. Тук има някакъв квест по пътя. Нека го вземем. Трите квеста нагоре. Добре, естествено, че съм го направил да вървим в една и съща посока. Тия работи. Милион. То лаптоп ще го ударя. Те веднъж ще го ударя и той ще му. Те са ме от квеста. I'm running out of rage. Jump around. Дайче! Колко още? Complete. It seems not big. Wait. Йо. Супер. Този Гарван държеше от джоба си голд. Game Logic. Not enough rage. I'm running out of Тази пушката е стабилна. Супер рейтвам това. Not enough rage. Колко квеста има един труп по дяволите? Sufficient. Пушка. Investigate Corpse. Давай да инвестигейтвам. Какво открих? Нищо не открих. Нищо не открих. Какво съм открил? Can't use this yet. Not enough rage. Аре, още един корпс. Ето го. Айде. Ай, то спак. Оле, нещо не искаш. Бум! Оно е било труплю, аз мислех, че някакъв телепорт тук. Пак. Пак. Окей, тук приключихме. И от тук нагоре трябва да продължим. Let's see.
jump around. Че и телепорт има. Трябва вече ми го отворил, да има. I will serve my master until the end. Тук. I will serve my Слугуваш до master края просто. until the end. Страшна реплика. Упс. Трябва да вървим тук горе. Secret of the Van House. Я различна е някаква тайна на тая Van House Estate. Това е някакъв супер скъпарски имот. Тук са ставали някакви портални партита. Просто усещам го. Било е Party People, ама на макс. Значи само някакви газари, бухеми са събирали и някакво страшното парти са правили. Само че някой ги отчаткал, тъй като гледам, щом тия гарди са мъртви, че да си плащали де трябва. Паша де. Колко такива трябва да убиваме? То такива полчови трябва да взема и това ми е първия. Защото не е всеки дроп. И продължават да не дропват. Като скелетъл шаман. Кажи честно. Напишете го скелетъл мейдж, не шаман. Добре, това не ми го учете. Току-що приех някакъв Ready Divide и ефекта беше нулев. Тия 10 френда няма мога да ги взема. Обаче вижте как принуждават хората да се сприятеляват тия игри. Просто... Че сприятели се с знам си колко човека, че за да правиш някакъв квест, който ще даде простоти, ама хора като мен, които просто трябва да изпълнят всичко. Не можете да оставят някой квест на средата. Упс. Това малко ме постира, защото не съм ръдвам аз на време. Дай! Боже, стори ми се, че коргито умрял. Няма страшно, корги фърли малко натък. Листа от газеца и да се знае. Да се знае. Очатках ги. Отмъсих за разваленото парти. Или не, има още си работа тук. Ще влезем в башманъра, май. Айде, умирай, бе. Минута. Значи тук явно има някакъв брутален купон. Купон на купоните. В същото време се налазват някакви минотаври и развалят партията. Тъй ще да е го. Няма какво друго да е го. Просто... Значи тук имам... Тото излиза минотаврите, защото там е един, а тук са повече, най-вероятно. Живи гарди! Че тия пичи, кой стана тук? Да, его. Не. Даже не мога да прочета името. Hammer Thorn Tribe Mercenary. Наемници. Кой ми праща? Не ме забелязаха, нали? Не. То са ни последния даже. И влизаме в Манора. Аунт. Граф Ван Хаут. Граф Монте Кристо. Еми, идеят ретрива, умри като куче. Тя нищо не мога да направим. Какво правя с тия гробови по дяволите? Давам почет ли? Где снимам? Не, май търся някакъв щит. Warrior Grief. Symbol of One нещо си. Completed. Сета. Нещо намерих. Тия вече не са ми квест.
Ай, тук трябва да съберем някакви отпадъци. I'm running. Едно от три, добре, този прогрес по него виждам. Insufficient rage. Дай. Добре, един е готов, още една таква с... Каквото и да е било това. Давай, Корги, бягай, че изоставаш. Тук продължавам да ровя нищо. В тия игри ви трябва да опре. Хайде. Изко замярвай. Да правиш. Enough rage. Добре, че ще сгубя. Ще изжема всеки. И още един грейв и би трябвало да приключим. Не ми го отчети. И това не ми отчети, май. Аре, ати. И тук има още нещо. Wait. Ти ще си забавен. Yes! Се задържах се повече, ама как се задържах повече? Много не знам. И да се върнем при графа. Хайде, Монте Кристо, ела тук, къде си? И жена му. Мейд. Не, прислужница трябва да е та. А не е Мейдън. Идея с нея. Няма да кажам каква е. Аре, яхни го е. И ауторън. Давай. 10 френдс. Я ги търся 10 френдс. Някаква по-хубава тенска. Те са по-хубава. Не, Physical Defense по-добре си. Това е по-добро. Complete този квест. И това ми е следващата стъпка. Трябва да отида тук горе. Чум, не пони. Овцо кенгуру трябва да е той. Макар че не знам как правят кенгурата, между другото. Какъв звук издават. Може да е същия. Тия са, оле, на кой мязат на тия от дяволото същи, уния с граманите, детка са пръснати и пушат едни... черви. Тия не пускат черви, пускат паяци. Почти идентично. Давай да говоря с това, да го бутна, да видим. Поредния ми разговор с камък. То скил май почна да прави повече тия меча, аз бутам с тия мечлета. Не умря ли? Ей, 5 от 5. Там трябва да бия нещо. И се бързам да цъкам зета. И пък психическо отклонение от Heroes of the Storm. Ще яхвам маунта. Къде трябва да съм ръдна? Не умирам, тъй че. Упс.
Добре, спихме колбата. Кованче. Той не е, той някой прости. Добре. Видим какво ще кажеш. Тая, вари напред и вари напред онуи. И трябва да се върнем като Van House Refugee Camp. Тъй е Refugee Camp. То обаче е мейници ли? Тук е менъра, тук му е градинката, тук е другата градинка, плейграунд си има, тук си някаква още една градина и тук някакво предверие сигурно. Аз ви казвам, тук някакви ефтини партита, такива мен, те партита се правили ги. Ще не са, не знае богатащитата. Право не е истина. Га. Само мейдови, мейдани. Аре. Трябват ми още едно зомби. Те струпва, ще ги горя ги, кажем, че ги горя. Бум. Не инвестигейтвам. Моя никога не гори. Не убива, не инвестигейтва. И ко научи от камарата? Инвестигейтвам. И да, прави се. Прави се, добре, добър инвестигейшн беше това, следващия. Така. И пак тръпва. Тук един жив няма. И отново. Оперейтинг. Това друг анимейшън не са му направили. Този дебилен форм е убиец. Те знаех колко време трябва, ще е чудесно. Тук някакъв квест нов ли? И то в последния момент. Добре, бърз беше. Няма какво се жалвам. Complete. И два нови квеста. И за разлика от дяволото, тук ни вари някакъв сторилайн с един квест, а пуцаш една камара квести. Ай, каквото изговори тая, не знам. No! Моля го Рестос. Корпус. Емендия корпус. Събираме цветя. Колко цветя ми трябват? 5. И ето как отново събираме. Събираме цветя. Давай поредното цвете. Бум! Пак стават някакви комбата. Не е зле. Те цветята ги събрах. Трябва да ми отия вещици още. Още две. Ама де да ги търся една. Че не е реди. 6. Още една. За момент си помислих, че ще мисля. Даже съм в правилната посока и отивам такъв Private Playground, братла. Private Playground. Упс. Защо мръдвам преди да се е качил? What the fuck? Royal Resting Place.
Значи Рю не е умрял много. Ящи меча, бе. Пам, пам, пам. И след един меч от земята и я миснах обаче. I can never forgive them. No. They can be complete remotely. Добре, аз една камера квести мога комплит на ремонт. Но ги комплитвам една камера нови квести. Трябва да се върна тук. Добре. Не ще ви бия. Ще да ви бия. И най-малко. Ей, къде трябва да ги бия? То се умрява, ама го бия. Защо не направиш пак една специална техника с и умира? Упс. Щенка ти се, ама тия ги приключих. Ей, нагъл мейдж, бе. Ако и мейджовите дед ги играеш кастят, те направо наистина. То забравиш за ти си тръгнал. Три пет, какво ми трябваше? Това от тия. 4. Пет. Ара. Айде има тук. 5. И остава тази зелена точица, която е Destroy the Fell Crystal. Къде си Fell Crystal? Ще използвам любимия скил, бе. Ах ти коргито. Тъкам вече. Тъкам като не виждал. Спик. Мисля, че тук приключих. Че тук приключих. Само, че трябва да говоря с някой. Potion, някакъв скрол, който не мога да използвам. Дай да яхна пак овцо кенгурото ми. Катеришка опашка. Дори не го знам как се казва. Как се казва? Wild Brown Жинко. Жинко се казва. Той quest item. Виж как ми го взе. То спасърва цял живот. Пак отиваме тук в меншена. Unhauled Estate. Не, вас няма ви бия. Добре, че и вие не плачете за бой. Добре, някакъв бос. Изобщо не му съмре. Беги! Ей ти моя скил, любимия ми скил. Хареса ли ти? Чай се хилна малко. Бум! И матча за теб приключи. И пак цъкам на корги, тук не вижда. Нещо за идентифициране. Да, Dark Blade. Някаква броня и то брутална броня. Защо? Защо я табия на един път табих, няма да табия 100 пъти. Тема намира, бе! Охрана! Къде е охраната? Която ти трябва? Айде, възирай.
Да, обличаме. Аз се по-газе ставам. Ще се смотан. I will serve my master. Complete this quest. Last will then estimate нещо си. Къде трябва да се върнем? Ограда. Няма да бъдем пенти. Ще се телепортираме. 50 силвър, 50 силвър сега. Много як скриншот. То не е скриншота арт. Много готин. С тая къщичка просто убийствен. What is happening here? Нищо не се случва, ама стига рила се нещо да се случи. Ко нацъках тук? What is happening here? И трябва да се върна и там. Някакво ново имам. Някакво оръжие, малко повече атак спид и ми намаля камара работи нищо. Critical hit, health absorption. Броня, ширткали, какво е? И мога да се разпродавам съвсем спокойно. The only things I ain't got. The only thing you ain't got is my fist in your face. То сайта ми по-хор. Well, come back soon. Как пък решава кое ще смени? The only things I ain't got. Is my fist in your face, както ти казахте. Looking forward to seeing you. Няма значение. И да продължаваме. Добре, и тук надолу ни съм разкрил. Дай, какво има тук надолу? То първия път само е тия Санди, Шейк, Бист. No idea. Те индивидуал нещо и още индивидуал нещо. Let's go back. I'm running out of rage. Не е просто running out of rage, човек, ти нямаш rage. Can't use this yet. Не мога да го оперейтна както аз си знам. Защо? Защо се появявате? Прецаквате ми оперейшена. Цъкър. Мале, тук е някакъв страшен масак. Ми трябва 3. Но и са агресивни. Аха. Давай, ще ги събера всичките. Аз съм човек просто. Дай. Хо. Нещо тук бонус, нещо отгоре ще излезе ли? Няма никакъв бонус, няма нищо. Тъй, поразправяхме с някакви хора. Ready yet. Insufficient rage. Дейте ми тъпата скала, че аз ще я ползвам за нещо. Не че знам за какво, но... Да, вярно ще правя така. Това гард е бил затиснат, може би. Стая като не чете квести. Просто какъв.
Не ме закачайте. Can't use this yet. Те сме съмнява да. I'm running out of rage. О, мога да детна някой друг скил, бе. Що не забелязвам по-отрано? Insufficient rage. Not enough rage. Първо да взема този storage. And done. Не, тия да се откажа. Ready yet. Insufficient rage. Ей, долни до безбожие, долни, бе. Няма отказване и това е. Просто си боя. I'm running out of rage. И моя приятел, мега добрия. Пам, пам, пам. Те се появиха. I'm running out of rage. Okay, this is done. Някакви пушки, тъпи. Мога ги салвачвам за материали, аз ги селвам за голд. Лойка, моите действия. Accept. Ще има бая бой още. Insufficient. Упс. Това бая време го точи този скил. Use this yet. Ес пък къде са? Пичове, ви сте далече. Къде сте? Даже не ви виждам. Нищо. Парти да са. Not enough rage. Лайджи Ди. Insufficient rage. Не, бърках пак си. Айде, нацъках една камара работи. Matching complete. За дънжен мод. Да го направя сега този дънжен. Хайде да го направим, да видим каква е дънжен системата. Кажи ми обаче, ще ме върнеш тук, молец. Обаче това е някакъв стабилен дънжен. Нека да видим какво представляват тия дънжени. Защо никой не ми говори? Оу! Not ready yet. I'm running out of rage. Що годе е приемливо. Running out of rage. Wait. Не за малко по-стабилно ми изглежда тия моби, ама може би защото е по-голям левел от дънжена. Не се разправя. Нашия другия дил ти... Оу. Ма защо не се върна в проверка, който иде сега са надува? Insufficient rage. Jump!
То е готино с преплъзването. Просто... Упс. И на Guild Wars е готино и тук кога ли ще го добавят в WoW-а, не знам. Може би е въпрос на време. Само изглеждат корави, а пък гледай какви меки. Сега Добре, това беше нещо като бос, не е зле. Имам чуш, само аз ползвам тая форма, тия не ги виждам да я използват. Беше супер безсмисления скил, дед го познах. Съндък. Това е. Това са онлайн игрите. Някакъв бой, съндък. Заеби всичко ти виж съндък. Обаче тия са 17 лева, аз кой лева направих? Ето ви този екран, който... Не, рън. Добре, за малко да рън. Какво си мислиш, че закачаш? Вече няма форма. Ключ, каквото било. Упс. Evil Hunter kill 1000 монстър. На 1000 монстъра ли? Ще е интересно къде дроп. Ooh, the boss of the bosses! Maybe. И той беше от формата ми. Виж, да си има супер яката форма. Че го мислях това. Надали мога да станем. Той почти умря. Дроп. 5 минути, 3 звезди, 3 звезди, 3 звезди. Ранк SS, значи SS ще горе добър ранк. Така, да видим какво може да ни се падне. Warehouse Inventory. Имам. Някакъв материал, Experience. Devil Souls. Значи за мен е голти колба, просто няма какво друго да ми дойде. Ти най-тъпото. Давай голд, хайде. Experience не е зле. Колба. Leave the dungeon. Не беше зле. Хич даже. Не знам как работи.
Instantly heal potion crafting материал. Тук мога крафтвам, но най-вероятно няма материал. Има материал за той. Няма. Давайте да крафтнем нещо. Но за той съм влязал. Successfully crafted a Devilian Health Regen 4000. Спивам го и какво става, нищо не мога да го направя. Защото кръвта ми е на фул. Най-вероятно. Нещо има. Да. Шолдъри. Искам ги. Че супер. Само че тук ще приключа и стрима си за днес. Това играта надали ще има още от нея, тъй като утре сутринта ми изтича бетата. Евентуално, тук някакъв мейл имам. Bullshit. Така че ако евентуално в последствие ме одобрят за някой от следващия стейдж, в смисъл се докопам до някакъв ключ или нещо от сорта, може да направя пак малко стримчета, но за момента ще е това. Надявам се да ви е харесало, макар че в момента няма никой в стрима, но имаше от време на време един-двама човека, което е предполагам, най-вероятно ще кача видеото в YouTube, така че както винаги забравяйте се абонирате за канала ми, или си пробутвам аз рекламата. Това от мен, играта е готина, може би ще заребява, с времето предполагам ще стане още по-забавна, но трябва да видим в последствие, когато ще има и PvP и нещо, смисъл да имам повече достъп с PvP-то, може би 20 ще е нещо брутално яко. Така и не разбрах иначе Devilian формата, как се определя. Това е Dungeon Finder. Може би съм направил тая даже. Както и да е. Откъде се определя периода, дължината, нали, смисъл, за да я ползвам ми трябва някакъв Devilian Gouge, който не знам къде го видя, но както и да е. Така казах, това е от мен. Избирайте абоната.